Здравейте, аз съм Вики и днес играем... Какво играем? На колата. На колата, да. Сега какво ще направим тази кола? Ще я тестваме колко можеш. Да бяга? Да. Добре. Тя да няма крака, че да бяга. Ето километраже. Виждате. Аз мислех, че ще я сменяш тази кола. Или няма? 120 за в момента. 3,40. Ето. Айде. И е по-хубаво. Гумата почина да подскача. Не може повече. Даже и полиция не подгони. Няма нищо. Но ще заведем половината. Ти ще успееш да избягаш. О, вече те не гони полиция. С такава скорост просто е неудържима на пъти. Мали! Ще успеем ли в гаража да отидем? Не знам. Бе, стой! Леко, така. Успя да я вкараш. Така, ето. Я колко пари имаш. Чакай 210. да снимам. Ага. Ето. 210 бона. 242 лева. Бона? 210 бона. Ето колко струва нашата кола. Та твоите ли? Ага. 13 110 лева с барабар с нафтата. Ага. Сега излизаме. Виж колко обло. Да, бе. Цвете! Яш. Цвете! Китка. Това от нас за канваси. Айди, чао!